23 плувни басейни са проверени от здравните инспектори през миналия месец юни. Данните от взетите проби показват, че водата отговаря на нормативните изисквания по изследваните химични и микробиологични показатели. Контролът през летните месеци е регулярен и освен лабораторни анализи на водата се проверява дали водните съоръжения разполагат с филтриращи системи. Следи се също дали препаратите за обеззаразяване на водата са разрешени за употреба от Министерството на здравеопазването. Препаратите трябва да са разрешени за целта. Това са така наречените биоцидни препарати, които трябва да имат разрешение за пускане на пазара. Разрешението за пускане на пазара се издава от Министерство на здравеопазването. МЗЕ води регистър на разрешените биоцидни препарати. Важно е, нали, всички собственици на плувни басейни да следят за това препаратите да са разрешени за целта. Да е вписано в разрешението и на самия етикет на продукта да е записано, че той може да се използва за обеззаразяване на вода в плувни басейни. Извършените от инспекторите от отдел Държавен здравен контрол проверки за качеството на водата в плувните басейни не са констатирали нарушения по отношение на задълженията на собствениците. От Здравната инспекция напомнят, че за стопанисващите обектите важат изискванията, разписани в инструкция номер 34 за хигиената на спортните обекти и екипировка. В това число да водят дневник с данните за остатъчен хлор и pH на водата, като пробите по микробиологични показатели трябва да са изследвани в акредитирани лаборатории. Тематичните проверки на басейните ще продължат през летния сезон.